Супа от скорпиони на Тахир Шах е кулинарен специалитет от думи, отключващ нови рецептори у нас, нужни за възприемане на реалността, създадена от тях. Омагьосани сме от авторовото въображение, пропито с вкуса, аромата и екзотиката на изтока. Всяка приказка отваря врата към друга приказка. Уханието е осезаемо и очертава пътя през тях. Приказките са мощен инструмент, чрез който съхраняваме и предаваме идеите, традициите и ценностите си. И не на последно място, те носят удоволствие. Тахир Шах ни разказва всъщност една приказка, която носи в себе си останалите истории, защото всичко е едно, цяло, неделимо и единно. Ако тръгнем по пътя, вървейки към неизвестното, ние накрая пак ще стигнем до там, откъдето сме тръгнали, защото пътувайки носим единствено себе си. Кръговрат. И това, което намираме всекидневно, е това, което имаме. Ние притежаваме само сърцето си, и то е костилката, сърцевината на надеждата, посята в пръста на живота ни. С супа от скорпиони Тахир Шах отдава почит към 1001 нощ и Шехерезада, дъщерята на луната. Прави поклон и към онези разказвачи край огъня в тайгата, пустинята, на върха на планината, които под светлината на звездното небе палят лулата си и разказват приказки. Приказката е онова устно предание, изтъкано като черга, оставена в наследство, за да носи топлина. Съчетание от фантазията и словесното умение на всеки един от разказвачите, който винаги прибавя и нещо от себе си. История, която е уж измислица, но вплела стремежите, мечтите, болките, радостите и тежкия труд на човека. Човекът, изправен пред стихиите на природата и противопоставен на самия себе си, в търсене на смисъл. Супа от скорпиони е специална и още защото красивото лимитирано издание е с 10 приложени разгъващи се старинни карти, включени в Атлас Майор, най-скъпата книга през 17 век. Всяка карта е изящно произведение на изкуството. Изработени са от известния холандски издател и картограф Уилям Боал. Той публикува своите атласи и глобуси в края на 16 век и началото на 17 век. Повечето достигнали до нас карти от онези времена били пълни с неточности или иначе казано, там където имало неясноти, те били запълвани с предположения, оковани в латинско название. Така де, ако не знаеш нещо, кажи го на латински. Звучи канонично. Но и омагьостващо, че всяка една карта, избрана от Тахир Шах, е на границата между фантазията и реалността. Понеже много исках да знам какво стана с вещицата от казана с супата от скорпиони, съм си я доизмислила. Може да пробвате и вие.